На Дунавския бряг край Силистра акостираха лодките от най-голямото лятно състезание по река Дунав, Международната гребна регата ТИТ 2014. Тази година до последната точка на българското крайбрежие пристигнаха 153 участници от 9 страни. Най-малкият каякар е на 12 години, а най-възрастният на 78, като и двамата са от Германия, откъдето традиционно е и най-голямата група участници. Отново като най-емоционален се оказа престоят край село Ветрен, където заедно с фолклорната програма участниците бяха нагостени с рибена и бобена чорба. Утре по-голямата част от гребците ще се върнат по родните места, а малка група ще продължи в румънски води. Самочувствие, да. Почива си, активна почивка. Той няма съзнателен характер този поход. Гребеш, спираш. Тази година има много вода и островите за ляти, пък като има по-малко вода, има пясъчници. Спираме на брега на някой остров, правим се плажа, къпим се. Пък сега, като влезем в лодката, само гребане. Участието в регатата всъщност е едно пътуване към културата на другите народи. Срещаш се с стари приятели и винаги си намираш и нови от страните, през които преминаваме. Това е неповторимо изживяване.